Закуска. Закуска. Семейна закуска. Семейна закуска. Семейна закуска. Здравейте, скъпи приятели! Започва нашето семейно предаване. Аз съм Мира. Добре дошли на Семейна закуска. Здравейте от мен. Аз съм Божидар. Днес избрахме да говорим за добрите и лошите бащи, за авторитетите, за нуждата и вредата от тях, за мястото на строгостта и наказанията при възпитанието на децата. Повод за днешните ни размисли даде един известен библейски баща. Първосвещеникът Или в Стария Завет, възпитателят на великия пророк Самуил. Онези от вас, които четат Библията, сигурно са срещали името му, а за познавачите то се е превърнало в синоним на провалил се баща, на антипример, на човек, от когото да се учим какво да не правим, ако искаме да възпитаме добри и стойностни хора. Останете с нас, за да си припомним историята на неговото семейство, синовете му, възпитаника му и всичко, което сполетява целия Божий народ поради грешките на един добър човек, но слаб баща. Адресите, на които може да ни пишете, са Пощенския, 4000 Пловдив, улица Антим, първи номер 22, звукозаписно студио, и електронния awr-bg@abv.bg. За Или в Библията е казано съвсем малко, за жена му пък изобщо нищо. Всичко, което знаем за този свещеник, откриваме в първа книга на царете и там първа до четвърта глави. До дълбока старост той е както свещеник, така и съдия в Израел. Как той упражнява своята официална дейност, не ни се съобщава. Той е описан главно като баща на неговите двама синове Офни и Финеес. В тази отговорна задача той жалко се проваля. В това Или е предупредителен пример за всички, които са облечени от Бога в бащински авторитет и са отговорни за това. Безбожното поведение на неговите синове е описано с много крещящи цветове. Те са наистина лоши хора, негодни за нищо. И въпреки това, заемат много високи постове в Израел. Те са свещеници, посредници между Бог и народа. Принасят жертви на народа пред Бог. Вземат определената част за тях от това. Как точно трябва да се извършва това разделяне на жертвите, е описано в книгата Левит. Но те нямат никаква почет към Бога и не се съобразяват с предписанията на Неговото Слово. Те не са доволни от отредената им част от жертвата, но вземат за себе си най-добрите части. Дори когато са предупредени от жертващите за техните накърнени задължения и неподчинения, те налагат волята си. Затова те стават причината цялото жертвено служение да бъде презряно от Господа.
Но за съжаление това не е единственият им грях. Във втора глава е описано, че те спят с жените, които слугуват при входа на скинията. Единственото място в писанието, където се говори още за това служене на жени, е Изход 38 глава. И това служене е похулено, именно чрез нечестивото поведение на синовете на Илии. В същото време, уместно е да се запитаме дали те са семейни. Да, за Финеец знаем, че е семейен. И неговата жена дори много по-добре разбира какво означава Божия слава от своя съпруг. И въпреки това, тези мъже заемат толкова високо място. Те са хора, призовани от Бога да поучават Божия народ в Словото Божие и чрез техния собствен пример да научат народа на страхопочитание пред служението на Господа. Колко ужасно се грешават те в служението. При това не им липсват предупреждения. Божият човек е изпратен и посочва на Илий на синовете му за тежките им грехове. А самият Илий какво прави? Може би това е най-уместният въпрос. Никъде не четем той да взема лично участие в неправдата на синовете си. Самият той остава верен. Дава на младия Самуил, който е поверен на грижите му, много добри уроци. Или наистина увещава синовете си, но за съжаление с много слаби думи. Във втора глава, 23, 24, 25 стихове са описани думите, които той изрича към синовете си. Не дейте така, чада мои, защо правите такива работи? Аз слушам лоши работи за вас от всичките люде. Предупрежденията му идват твърде късно. Мярката на техните грехове е препълнена и Господ взема решение да ги убие лично. В своето заслепение те смятат, че могат да принудят Бога да им даде победата в битката срещу филистимците. Без да имат поръчение за това, те внасят ковчега на завета в лагера. Мислят, че Бог е длъжен да бди за славата на ковчега на завета и да им подари победата. Бог обаче има свои разбирания и представи и средства да съблюдава своята чест. Обявеният съд е осъществен. Войската на Израел е разбита, Офни и Финеес са убити на бойното поле, а ковчегът на завета е пленен. Когато Илий чува тези ужасни новини, преди всичко за пленяването на ковчега на завета, той пада на стола си и умира. Неговата реакция показва колко при сърце всъщност са му господните дела. До края на живота си той запазва своя личен страх от Бога. Ето ви парадокс. Един посветен на Бог първосвещеник, който милее за скинята, за ковчега, за честа на Бога и в същото време толкова слаб възпитател, че причина за всичките нещастия, стоварили се върху главите на целия народ, са неговите собствени синове. Също свещеници, но безбожни и алчни хора. Как е възможно да си вършиш съвестно работата за Бог, да бъдеш посветен и в същото време да пренебрегваш възпитанието на собственици деца? За съжаление, това е капан, в който попадат и много съвремени родители. Ревностно служат на Бог, отдават цялото си време, сили и таланти за Него, но пропускат златното време да доведат децата си при Него. Забравят, че мисионската работа в собствения дом е най-важната от всички. След малко продължаваме със същата тема, затова останете с нас, скъпи приятели. Телефонът, на който очакваме обаждането ви е 032-633-533. Това е Семейна закуска, аз съм Божидар, връщаме се след минути. Thank you.
Здравейте отново в семейна закуска по радио Гъсът на надеждата. Аз съм Божидар. Главен герой на днешното ни предаване е един антигерой. Първосвещеникът Илий от времето на съдиите. Нека да се занимаем малко по-подробно с Илий, но вече да го разгледаме предимно като баща. Много можем да научим от неговата история за нас днес. Този Божий мъж претърпява тежък неуспех в упражняването на бащински авторитет. Синовете му не го слушат и трябва да се покаят за това неподчинение. И дойде един Божий човек при Или, ни се докладва в първа книга на Царете, 2 глава, 21 стих. Беше му напомнено високото му положение като последовател на първосвещеника Арон, което означава голяма отговорност. Въпреки че синовете му упражняват неправдата и той самият не участва, не му е дарена особена лична отговорност от Божия човек. Много сериозни са упреците срещу него. Защо ритете жертвите ми и припомнянето ми и почиташ синовете си повече от мене? Затова съдът трябва да дойде на Илий и неговия дом. По-късно младият Самуил трябва да разпространи това послание още веднъж. Или трябва да чуе упрека, че знае за всички неправди на синовете си и не ги предотвратява. Като отговорен първосвещеник, той не схваща да попречи на това омерзение на жертвата. И като съдия, той не наказва синовете си за техните престъпления. И като баща в семейството си, Или сериозно се проваля. Ако се огледате и прочетете вестниците, сигурно ще видите, че навсякъде, във всички аспекти на нашето общество, съществува криза на авторитетите. Такива времена е имало и в историята на Израел. И то точно по времето на съдиите. Спомнете си сигурно прочутия текст от Съдии 17 глава. Всеки правеше каквото му беше угодно на очите. Ако отворим Новия Завет, ще прочетем писаното от Павел. Всеки човек да се покорява на властите, които са над него, защото няма власт, която да не е от Бога. Колкото власт има на света, всичките са от Бога отредени. Според посланието на апостол Павел до Римляните, 13 глава, 1 стих. Тези, които притежават авторитети, са отговорни пред Бога за начина, по който те управляват този авторитет. Деспотично и самоволно упражняване на този авторитет е един от факторите, който между другото довежда до Френската революция и много следващи революции. Но семето на тази революция от друга страна е посято чрез писанията на философи, които поставят своя печат и върху мисленето на педагозите. Тяхното влияние е още ефективно. Пример за такъв философ е Жан-Жак Русо. Неговата книга «Емил или за възпитанието» упражнява огромно влияние. Но развитите в нея теории са неприемливи за един вярващ човек. И това не трябва да ни учудва. Неуравновесеният баща на Русо му дава да чете още като малък всякакви зрели и незрели книги. После изоставя момчето, когато е на 10 години. От една връзка на Русо с прислужница, която той по-късно един вид узаконява, се раждат 5 деца, които той оставя в детски приют. Самият той като баща дава много лош пример. Русо изхожда от мисълта, че човек по природа е добър и трябва да бъде защитен от вредни външни влияния. За наказание той не иска нищо да знае. Намира, че религиозните влияния са зли. Само собствената съвест той разглежда като сигурен водач. Нарича божествен инстинкт, небесен глас, съдята на доброто и злото, което прави човека равен на Бога. За Исус Христос той не иска нищо да знае. Този безбожник упражнява голямо влияние и неговите теории намират и днес много привърженици. В доста по-късно време, през 20 век, книгите на доктор Бенджамин Спок упражняват огромно влияние. До ден днешен вие ще видите много негови почитатели, които с удоволствие препоръчват съветите му. Най-известната му книга върху възпитанието е книга на здравия разум за бебета и детска грижа. Тя е преведена на повече от 30 езика и достига до над 170 издания.
В Америка това е най-употребяваният наръчник по възпитание, защото вътре са дадени на съвсем понятен език съвети за всички възможни проблеми при храненето и възпитанието на децата. Неговата изходна гледна точка е свободна самореализация на малкото дете. Това обаче води до опасни последици. Някои хора смятат, че авторитет, подчинение или наказание – това са неприемливи понятия за един християнин, че те са небиблейски. В по-късните си издания доктор Спок нанася някои малки корекции. Най-мъдрият цар на всички времена, Соломон, говори за възпитанието със съвсем други думи. Неговата изходна точка е Господния страх. Понятията дисциплина, подчинение, наказание при него постоянно се въртят. Нека само да прочетем книгата с притчите. Съвременният човек е решил, че знае повече от Бог и е променил правилата за възпитание на децата. Днес в съвсем сериозни книги по педагогика и детска психология ще прочетете, че децата трябва да бъдат оставени сами на себе си, да се развиват естествено, да не бъдат принуждавани да правят или не правят това или онова, сами да вземат решенията, касаещи самите тях. Разбира се, както всички останали майсторски заблуди на Сатана, и в тази има голяма доза истина. Разбира се, че не бива да има насилие, груба принуда, манипулация или издевателство на децата. Те са личности, макар и още неоформени. Но в същото време, естественото развитие не означава нищо друго, освен неподкастрено зло. Защото всеки човек без изключение се ражда с наклонност към зло, а не към добро. И нашите сладки невинни дечица не правят изключение. Затова наш дълг пред Бог и обществото е да култивираме доброто в тях и да потушаваме злото. Наказанията са един от методите за постигането на тази цел. Има още много какво да кажем по темата, така че не сменяйте честотата, скъпи приятели. Не забравяйте, че в интернет нашите програми са на ваше разположение, винаги в нашите сайтове awr.org и awr.sdabg.org, както и във Facebook. Там сме като Адвентно радио България, списано на кирилица. Това е Семейна закуска, аз съм Божидар, продължаваме след малко. Ето ни отново, това е Семейна закуска по радио Гласът на надеждата, аз съм Мира. Днес животът и семейството на първосвещеника Или от Стария Завет ни дават хубав повод за размисъл по въпроса за правилното и неправилното възпитание. След като се занимаваме с тежките последици и неуспехи на възпитателния метод на Или, изглежда полезно да изследваме как би трябвало да се възпитава от библейска гледна точка. Бог не е Бог на безредието, но внимавайте върху посочената тук антиномия – на мира. 1 Коринтян 14, 33 стих. Мирът е повече от ред. Един баща може да се грижи за реда, като упражнява авторитет по начин небиблейски, по който се насажда напрежение, а не мир. В послание до Колосяните 3 глава 20 стих се казва: «Вие, деца, покорявайте се на родителите си във всичко, защото това е угодно пред Бога. Господ Исус като дете
сам даде пример за това. А към бащите се дава пък следния съвет. Вие, бащи, не дразнете децата си, не ги ядосвайте, за да не се обесърчават. В Ефесяни 6:4 апостола допълва: не дразнете децата си да се гневят, но ги възпитавайте в страх и насърчение Господне. Как може един мъж да е дораснал до отговорната задача да бъде баща, без всеотдайната помощ на своята любима, която сама осъзнава своята отговорност за това? Идеалната форма на водителство намираме описана в 32-ри псалом, 8 стих. Аз ще те наставлявам и уча в пътя, който трябва да ходиш. Окото ми ще бъде на тебе, ще те съветвам. Така Бог иска сам да води децата си. Да се води с очи със сигурност е най-добрият начин за водителство, също и за родителите. Но за съжаление това не винаги е възможно. В 9 стих следва и увещанието. Не бъдете като кон или като мъска, които нямат разум, за чието челюсти трябва да вържеш оглавник или юзда, иначе не биха се приближили до тебе. Или както още може да се преведе, ако не иска да се приближи до тебе. Смисълът на текста е, че Бог иска да ни води с окото си, дори когато ние не желаем да приемем това водителство, трябва да приложим по-твърди мерки. В Евреи 12 глава четем: Сине мой, не презирай наказанието от Господа, нито да отслабваш, когато те изобличава Той. Защото Господ наказва този, когото обича, и бие всеки, когото приема. Ако търпите наказание, Бог се държи с вас като с синове. Защото кой е този син, когото баща му не наказва? И ако сте без наказание, на което всички сте били определени да участвате, тогава сте незаконно родени, а не синове. Освен това, имали сме бащи по плът, които са ни наказвали и сме ги почитали, няма ли повече да се покоряваме на отца на духовете и да живеем? Защото те за малко време са ни наказвали, според както им е било угодно, а той за наша полза, за да се участваме в неговата святост. Никое наказание не се вижда на времето си да е за радост, е тежко, но после принася правда като мирен плод на тези, които са се обучавали чрез него. В този библейски стих наказанието от Господа се сравнява с наказанието от бащата. Ние, като бащи, можем да научим много от това. Бог наказва изключително от любов и при това Той има пред очите си едно непрестанно наше благо. При дадените обстоятелства и това произвежда после мирния плод на правдата. При нас също любовта към децата ни трябва да е мотива при избора на наказателни средства. Затова трябва да изпитваме сами себе си, дали не играе някаква роля славолюбието ни, наранената ни гордост или друго подобно. Ние трябва да избираме средствата, които при най-добро знание ни довеждат до целта. При това трябва хубаво да обмисляме дали тези мерки не са прекалено леки или тежки и дали не са твърде продължителни. Бог не се отнася с нас, неговите деца, като са чужди. И ние не би трябвало да се отнасяме с тях като с такива. Естествено, никой няма такива намерения, разбира се, но практиката често показва, че се случва. Отказваме се от наказанията, защото биха могли да бъдат в ущърб на децата и преди всичко да им оставят вредни спомени. Това се е превърнало в често употребяван аргумент, който можете да чуете отново и отново. Резултатът е поколение от трудни, непокорни, бунтарски настроени деца. Те са търпели много малко наказания. И съответно има цяло поколение разочаровани родители, тиранизирани вече от своите деца. Много психолози са привлечени от този проблем на настоящето. Отхвърлиха словото Господне и каква мъдрост има в тях. Това е цитат от книгата на пророк Еремия. Настойчив въпрос. Нуждаем се от много мъдрост за трудната задача на възпитанието на нашите деца. При това не можем да отхвърлим поученията на Божието Слово. Ние знаем, че Самуил, последователят на Или и последният съдия в Израел, е свидетел на всичко, което се случва в дома на Или. Но и той, като баща, по-късно не изпълнява достатъчно задачата си. Той поставя своите синове за съдии, според първа книга на Царете, 8 глава, 1 стих,
и не забелязва, че те не са годни за това. Когато народът му показва тяхното срамно поведение, той изглежда ги отстранява от службата им, както вероятно можем да разберем от израза «Ето и синовете ми са с вас». Много голяма опасност, на която са изложени всички родители, се състои в това. Родителите да надценяват децата си. Сигурно си изпълняте поговорката, че моето гарче е слава й. Колко често ни се случва това? Обратната опасност, в другата крайност, е родителите да не виждат нищо добро в децата си. Тогава те не им засвидетелстват уважение, не ги поощряват, а точно от това децата често имат нужда. Най-малките грешки се санкционират. Предимно наранени родители, които сами са постигнали много, лесно казват нещо от сорта «Ти си абсолютен некадърник». Това може да предизвика огромно чувство за малоценност в детето, което в по-късния му живот никога да не може да се отърве от него напълно. Колко мъдрост ни е нужна, за да избегнем всички тези подводни камъни. Разбира се, с Божията мъдрост. Затова я пожелаваме от сърце на всички ви. До чуване, до следващия път.